на всички вас, на всички колеги от читалищата на територията на цялата община, на колегите от читалищата в Поморие, в Априлци и в Свищов. Всяка една година си отива с равносметка за хубавите моменти и за моментите на загуби. В национален план 2016 година ни поднесе отново трагедии. Изпратихме няколко наши сънародници, десетки са ранени, стотици са далеч от домовете си. Надявам се, че всички ще намерим сили да я изпратим въпреки всичко с усмивка, защото българина доказа за пореден път, че може да бъде съпричастен и да помага. Надявам се 2017 година да ни донесе повече светлина и повече топлина. Бъдете живи и здрави, много щастливи и домовете ви да бъдат изпълнени със щастие.